Днес сме в царството на генераторите в търговски център Башмайстора. Когато спре тока, ви е необходим генератор. Следващия въпрос. Какво искате да правите с него? Какво трябва да захранва той? На някои им е необходимо да захранят хладилника и телевизора, осветлението в къщи. На други им е необходим генератор за обекта. Те трябва да включат перфоратор, картач, бетонобаркачка. Тогава ви трябва повече мощност и друг тип генератор. А може би търсите тих генератор за каравана. Затова първият въпрос е не колко киловата или колко коня е генератора. Трябва да отговорите на въпроса какво искате да включите в него. Ако на караваната ви е необходимо осветление, захранване за телевизор, за музика, за хладилна чанта, тогава ви е необходим малък и тих генератор. Това са моделите, които предлагаме на Honda: 1 кВт, 2,2 кВт и 3 кВт. Тихи, леки и надежни. Лекия модел на Atlas Copco. 1600 кВт модел на Senchi и 2 кВт модел на Empower. Когато си купувате генератор за къмпинг, съобразявайте децибелите, защото тази машина дига шум, а вие сте от члена спокойствие сред природата. Ако на строителния обект работите с генератор, трябва да знаете, че стартовият ток на повечето електроинструменти е 10-15% по-висок. Така че когато изчислявате каква мощност е необходимо да има генератор, трябва да имате и това предвид. И стигаме до генераторите, които захранват къщата ви или вилата при необходимост. Добре е към тях да има ATS. Това е табло, което гарантира, че когато спре тока, генераторът автоматично ще запали и ще ви подаде ток. Големите кубатури са снабдени освен със свечно запалване, с ключ, акумулатор и стартер. Има модели, които палят даже с дистанционно. Нещо важно, когато не работи, за да не мирише бензина, клапана на капачката на резервоара трябва да е затворен. Когато запалите, задължително трябва да отворите клапана, за да може горивото да взима въздух. Друго важно нещо, което трябва да знаете, е, че тези машини имат АСПО, който отделя изгорели газове и не могат да работят на затворени помещения. Опасно е. И така, 3 неща, които трябва да знаете, за да решите какъв генератор ви е необходимо. Първо, какво ще захранвате. Моят съвет е малко да се презастраховате. Ако изчислите, че са ви необходими 3 кВт, търсете генератор за 4. Проверете дали ви трябва инверторен модел, ако включвате чувствителна техника, лаптоп и телевизори. И накрая не гледайте само киловатите. Обърнете внимание на разхода, на шума и времето за работа на генератора. Няма универсален генератор. Има правилен генератор за вашите нужди. Ние в търговски център Башмайстора можем да ви посъветваме. Магазини Башмайстора. Професионални решения.